Български народни приказки на Ангел Караличев. Прочетени от Иван Стойков специално за моята племеница Ема. Вълкът и неговите жертви. Влязла овцата в една кръчма и като обърсала очите си, рекла на кръчмарина: "Дай ми една паница вино." Кръчмарина наточил 3-годишно вино. Вдигнала овцата паницата, изпила виното и си поръчала пак: "Още една паница." "Защо пиеш толкова много?" попитал я стария кръчмарин. "Тежко ми е на душата," отвърнала овцата. "Какво има?" "Нощес вълкът се вмъкнал в кошарата и изял баща ми, стария овен. Няма го вече виторогия ми баща, само звънеца му остана." "Пий тогава, ще ти олекне," посъветвал кръчмарин на овцата. Дял ден пила овцата и като се натърлянкала, излязла навън и почнала да блее с пресипнал глас. "Защо блееш?" попитала я козата. "Пияна съм." "Не дей пи много, защото не е хубаво." "Как да не пия?" отговорила овцата. "Мъка ме дави, но ще с вълкът изяде добрия ми баща." "Ами къде отиваш сега?" "В гората." "Какво ще правиш там?" "Ще се боря с вълка. Ако го надвия, ще му смъкна кожата от гърба и ще я дам на цигуларите да си направят тъпън. Тъпъна ще тумка, пък аз ще играя хоро." Очите на овцата светели от гняв. "Да дойда и аз, моите рога са остри," рекла козата. "Не ми трябваш," отвърнала овцата. "Аз сама ще се разправя с вълка." Излязла пияната овца от село, поела към гората, срещнала овчарското куче. "Нека дойда аз с тебе," помолил кучето. "Лято с вълкът изяде двамата ми братя. Аз му имам зъб. Додето се бориш с него, аз ще се хвърля на гърба му и ще го захапя за гърлото." "Гледай си работата," казала овцата. "Моят гняв е толкова голям, че с един удар ще го поваля на земята." Отишла овцата сама да се бори с вълка и той я отдрънкал. Отишла подире и козата, за да си отмъсти за другарката си, и вълка закусил с козе месо. Дигнало се овчарското куче, навлязло в гората да дири вълка и да го пита защо е изял братята му, но вече не се върнал. А вълка се разхождал из гората, гледал към селото, което димяло в снега, и си думал: "Дано не се сетят никога да излязат срещу мене всичките овце, всичките рогати кози и всичките забати кучета. Тогава гората ще ми се стори тясна."